Селекцията в семенарска къща Садово е традиция повече от 30 години. Започната е от професор Илия Станков и хубавите неща, които аз успях да видя в неговата селекционна градина, когато започнах, бяха огромно разнообразие, големи, много често многоцветкови класове. Нещо, което е типично за съвременните сортове. Голям потенциал за изпълване и изхранване на голям брой зърна в рамките на един клас. При сорт Лазур имаме класове, които имат до 3 грама маса на зърното от един клас. В такъв случай ние нямаме нужда от повече братя. За да могат добре да се изхранят тези класове, на нас ни трябват 2-3 братя. Така че по отношение на Лазур ние не търсим висока продуктивна братимост. Тя се случва при сорт Аполон, който е възможно да покрие всякакви проблеми с полето. Дали ще бъде проблеми с сеитбата, с почвените обработки или някакви проблеми свързани с насекоми по-късно. Изобщо неща, които се случват в ежедневието на земеделица, сорта Аполон е в състояние да покрие липсващите растения, да заеме цялата налична хранителна площ, именно чрез формирането на множество братя. Селекцията в последните години малко се премести, тъй като все по-често си говорим за проблеми. Говорим за това, че почвите ни са по-изтощени, за това, че имаме възможност да си позволим по-малко количество пестициди, по-малко торене и съответно нашите сортове трябва да бъдат доста по-икономични. Един от най-стабилните ни сортове се явява тракийка, която се използва и в биоземеделието и се търси масово, защото има едни разкошни тъмнозелени листа, без никакъв въсъчен налеп. Тя има много активна защита на генетично ниво. Тя не се разболява толкова бързо от основните фитопатогени. Независимо колко силен е инфекциозния фон, тя успява да запази свежа зелената си маса и да осигури достатъчно фотосинтеза за изхранване на едни много едри червени зърна. Всъщност това е сортът с най-привлекателната продукция. При пшеницата не говорим за естетически вид, но когато изкупуваме зърно, винаги прави впечатление, когато пшеницата, която имаме на куп, е едра, червена, кристално чисти стъкловиден лом. Да, масата на 1000 тук е 48-50. Забележителна на фона на останалите, доста по-дребни и светли зранца. Така че тракийката е нещо, което хората познават и търсят точно заради голямата стабилност. България е родина на единствения сорт, който е вписан в книгата за рекордите на Гинес по отношение на своята стабилност. Това е сорт Садово 1. След като е изтекал първоначалният сертификат за авторски права, е подновен и той все още се използва в нашата сортова листа като стандарт за група В вече. Така че тракийката е наследник на сорт Садово 1. Много стабилен сорт. Още нещо, което се търси напоследък изключително много, това е високото качество. Това, което се цени в Турция като хлебопекарни качества, се оказва, че може да бъде намерено в българската селекция. Интересно е, че нашите сортове постепенно започват да се връщат по полетата и на българските ниви. Имаше един дълъг период, в който земеделието беше изключително фокусирано върху чужда селекция, което създаде доста рискове. Нормално е генотипове, създадени при конкретни външни условия, да се чувстват по-комфортно, да бъдат по-адаптивни и да бъдат по-стабилни като добив и като качество при подобни условия. Регионалната селекция е насочена към покриване на щетите, които може да бъдат предизвикани от екологичните фактори, типични за нашия район. В световен мащаб говорим за непредсказуемост на времето, но България като част от всички може да се похвали с уникално разнообразие на почвени типове и огромна част от тях страдат от продължителни безводни периоди, точно в момента, в който за нашите растения е най-необходима влагата. В такъв случай ние трябва да сме достатъчно адаптивни. Ние трябва да имаме и селекцията, която е готова да предложи нови генотипове. Ние трябва да имаме и икономическите иновации, които са ни достатъчни, за да инвестираме в нови технологични решения. Няма как да останем стабилни, без да сме способни да се променяме. Всеки жив организъм има две основни
свойства да се променя и да остава стабилен. Видът трябва да остане стабилен. Но ние, за да бъдем стабилни в бъдеще, трябва в момента да реагираме на временния стрес, на този момент. По същия начин и растенията трябва да бъдат достатъчно адаптивни към ситуацията, която в момента се случва на полето. Мисля, че нашите фермери са късметлии. Много от тях имат достатъчно добро образование, достатъчна информация. Те разполагат и с достатъчно добър избор. Днес се опитахме да покажем разнообразието в нашата селекционна градина, тъй като ние имаме хиляди генотипове, които са в различен етап на своето подобряване, стабилизиране, оценка, отбор. Имаме много парцели, в които вече подготвяме кандидат сортове. И много искахме да покажем на клиентите си хубавите изненади за напред. Да дадем един по-оптимистичен поглед, че има какво да предложим, има с какво да отговорим на климатичните изменения. Направихме една много добра селекция. Мисля, че всеки от фермерите си хареса нещо и в един момент се получи много добра дискусия. Защото е приятно да говориш с хора, които те разбират, хора, които имат твоите проблеми, които имат желанието да работят напред. Много е лесно да реагираш първосигнално. Само, че земеделието не е проста работа. Успешните земеделци се стараят да следят новостите и в науката, и в пазарните отношения, и съответно в селекцията, която в момента се предлага на пазара. Семенарска къща Садово има селекция в реални полски условия повече от 30 години. И в тези години ние успяхме да намерим много партньори, приятели и съмишленици. Фермите в България са запознати с нашата селекция. Интересното е, че в последните повече от 10 години ние вече успешно работим с хора от цяла Европа. Нашите сортове в момента се изпитват в различни страни, като особено обещаващи резултати имаме в Италия. Интересното е, че в Ирландия сортовете са много добре приети. В Гърция се търсят и меки пшеници, и тритикале. Румънците пословично вече търсят високо интензивните ни сортове. От една страна заради високия добив, от друга страна заради много добрите хлебопекарни качества. Хубавия хляб на турците от известно време идва и от нашите сортове, които се славят с пословично високия глутен. Но всъщност това, което най-много ни радва, е когато фермерите, които вече приемаме като приятели, ни се обадят да се похвалят. Много обичаме тези моменти, в които сравняваме добрите резултати. Да, споделяме и проблемите с засушаване и всичките тези фитопатогени, които все по-агресивно се настаняват на нашите полета. Имаме една жълта ръжда, която е толкова бърза и толкова жестока спрямо листата и продуктивността, че няма как да не ни е проблем. Коментираме, търсим решение, имаме отговор, съответно. Ние имаме сортове, които са устойчиви на жълта ръжда. Но най-приятният момент е когато се обадят да ни благодарят. За това, че ни има, заради това, че сме заедно, за това, че имаме все повече поводи за хубави срещи.